кстати, на пятке. It's your butterfly. What are you waiting for? Али, ще ти я хване. Какво чакаш? Иди си я хвани, тя си е твоя. Ти първа си я видя. Виж, тя е малка и ще я стигне. Ти си по-голяма. Хвани си пеперутката! Айде, хвани си!
Не, а чакай, трябва да я гониш. Тя ще се измори, ще каца. Ой. Айде, хищник, вади ногтите. Вади ногтите. Айде, скачай, де. Скачай като тигър отгоре. Скачай. Скачай, някой друг детенци ще те хване. Скачи! Айде, скачи! Скачи отгоре! Скачи! Скачи отгоре! Айде, де! Скачи отгоре! Скачи, ще избяга! Скачи! Избяга, Алинци. Но ние ще я хване. Ще я хванем ли? Давай да я хванем. Някой пиленци ще я хване. Изпуснахме ли? Ай, ще не верим някой друг. Лъва е изморен.
Днес ще е вегетарианско менюто. Няма да има мръвки. Гледайте! И аз гледам. Ако не е стане. Айде ми същото място, където я намерихме, може там да има друг. Е, там нагоре. Може ли да хвата на коленайта? Ми, много бавно ще ходим така. И ще ти стане анцуга зелен. Та няма нищо, ти ще го избереш. Не, това зеленкото от тревата не се маха. Бързо. Хващай! Хващай отгоре с лапите! Е така! Е така с лапите! Айде да! Спяга пред курската. Спяга. Още има лъчам? Няма. Имахме чам. Хръст. Айде да гледаме за още пипероди. Айде за още пипероди. Бамбуковата джунгла. Слизаш оттам. Знаеш какво? Трябва да ти вземем онази мрежата, която е фишинг нет. О, да. Трябва. С нея. Що не я взехме? Еми, другия път ще я взем. Днеска ще го караме на ябълки и банани. Няма пепероди в менюто. Нямаме да изидаме. Просто да гледаме. Гледаме.